Здравейте, другари бригадири! Десен! Отлично отговаряте! Стрижди! За вдигане на знамето! Мощно бригадирско! Ура! Ура! Понеже се пилях насам-натам, все нещо като камък ми тежеше, но най-накрая се упомних сам. Две брамкови посях и две череши. И този камък рухна отведнъж, като вривен, каквото беше, беше. Сега съм друг, макар един и същ. Две брамкови посях и две череши. Две брамкови посях и две череши. Някой от нас, и лично аз, сме, до сега сме били при, както се казва, при мама и при татко, и някои от нас не са научени на голям труд, какъвто се изисква тук. Трудности има навсякъде, има на блока, има в консумолската работа, но ние чрез самите нас и чрез командирите се мъчим всячески да ги избегнеме. Хората преодоляват трудностите, за да могат да продължат своя живот. Много съм доволен от заплащането. Смятам с тази бригада, след като получа парите, да си купа усилвател. Какво ще ми говорите за тлен? Щом този свят от памти века грешен? Ще наследи от мене, поверме, две правкови